Слава на Господ Исус Христос! Добре дошли на богослужението, което това е деня, в който ние се покоряме на нашия Господ, славим Го, признаваме Го за наш цар и господар, и не само за наш цар и господар, но и цар и господар на целия свят. Нека всички застанеме, за да прочетем Божието Слово. Псалм 116. Любя Господа, защото Той чу гласа ми и молбите ми, защото Той преклони ухото си към мен и аз ще го призовавам, докато съм жив. Връзките на смъртта ме обвиха и притесненията на Шеол ме достигнаха. Намерих нещастие и скръб. Тогава призова Господното име. Моля те, Господи, избави душата ми. Милостив е Господ и праведен, нашия Бог е състрадателен. Господ пази простодушните, бях в беда и Той ме спаси. Върни се, душо моя, в покоя си, защото Господ ти стори добро. Понеже си избавил душата ми от смърт, очите ми от сълзи и краката ми от подхлъзване, аз ще ходя пред Господа в земята на живите. Повярвах, за това говорих. Бях много наскърбен. В тревогата си казах, всеки човек е лъжлив. Какво да върна на Господа за всичките му благодеяния към мен? Ще вдигна чашата на спасението и ще призова името на Господа. Ще изпълня обещанията си на Господа сега пред целия Негов народ. Скъпоценна е в очите на Господа смъртта на Неговите светии. Моля те, Господи, защото аз съм Твой слуга. Твой слуга съм, син на Твоята слугиня. Ти си развързал връзките ми. На Теб ще принеса жертва на благодарност и ще призова името на Господа. Ще изпълня обещанията си на Господа сега пред целия Негов народ. В дворовете на Господния дом, сред Теб, Ерусалиме. Алелуя! Нека да Бог да бъде славата. Господи, Татко наш, който си е небесата, славно да бъде името Ти тук в събранието. Нека Господи почитът Ти да бъде във всяко едно сърце, което идва в това място, където се покланяме. И Господи, ако има някой, който не е Твой, Ти, който не си го изкупил, който не е новороден, молим Те да действаш със Святия Си Дух, с изкупителната Си сила, с изкупителната сила на Исус Христос, който е дойде на кръста. Господи, благодарим Ти, че установяваш Царството Си на земята и Господи, Твоята правда се молим Тя да възтържествува все повече и повече. Молим Те да спираш войните, да спираш омразата на хората, молим Те да даваш благоденствие на народите и преди всичко народите да почитат Твоето име. Молим Те за българския народ да почитат Твоето име и нека Господи на Тебе да бъде славата в това събрание и в други подобни събрания на всякакъв по света. Амин. Амин. Ще изпеем няколко песни. Първата песен е Отче небесен, следващата Той е на трона и после Спасител мощен. Отче небесен е 50-ти номер в Евангелското писание. Oh,
Thank you.
Oh,
Сега сестра Генка ще каже стихотворение. Ако искате седнете. Защото се научих да съм доволен в каквото и състояние да съм. Зная ли в оскъдност да живея, зная ли в изобилие да живея. Навсякъде, във всичко съм посветен на тайната да мога да живея и сит и гладен, и в изобилие, и в оскъдност. Всичко мога чрез онзи, който ме укрепва. Но въпреки това направихте добре, като взехте участие в скръпта ми. А и вие, филипяни, знаете, че в началото на делото на Благовестието, когато излязох от Македония, нито едно събрание не влезе във връзка с мен за даване и вземане, освен единствено вие. Защото и в Солон един и два пъти ми пращахте за нуждата ми. Не, че търся подаръка, но искам плода, който се умножава за ваша сметка. Но получих всичко и имам изобилно. Наситих се, като получих от Епафродит изпратен от вас. Благоуханна миризма, жертва приятна, благоугодна на Бога. И моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своите богатства в славата на Христос Исус. Нека Господ да благослови словото си. Ето слово. Велики всемогъщи Боже, Творче на Вселената, Създателю на всичко видимо и невидимо, и Спасителю наш, Отче наш. Да, ние можем да те наречем така. И това е велико знание, защото ти ни се откри по този начин, чрез пророците и в дните, които избра в човешката история, чрез Твой единроден Син, който стана един като нас, Господ Исус Христос, който се роди като малко дете, порасна, сподели неволите на човешкото съществуване, увисна на кръст, не защото беше престъпник, но защото трябваше, според Твоята воля, да понесе откупа, наказанието за нашите престъпления, какво е. И ние няма да престанем да Ти благодарим за това и няма да престанем да свидетелстваме за това с благодарност. Ето и в този ден
изричаме тези думи и да се покланяме. Искаме да ти отдадем жертва на хвала и да си поклоним в духа на истина. Молим те за това да ни укрепиш със силата на Твоя Святи Дух. Молим те за това да действаш и чрез Словото, което ни изгражда, което след като сме повярвали, ни помага да познаваме Твоята воля за нашия живот. Молим те, Господи, благослови Словото си в този ден и на това място, и на всяко място в нашата страна, в което то се проповядва и по целия си. Молим те, Господи, да помниш тези от нас, които са в нужда, които имат трудности за прехрана, за отопление, за преживяване, за утрешния ден. Молим те да изпълниш обещанията си, че праведният не проси хляб. Господи, молим те и за това да бъдеш до болничните легла на някои брати и сестри, които не са в добро състояние. Молим те да ги укрепиш и възстановиш бързо. Молим те да изцеляваш, да помагаш и да укрепваш с Твоето всемогъщество и сила, защото Ти си най-добрият лекар. Господи, Ти си началник на всички власти и затова представям на Твоето внимание и управлението на нашата страна. Молим Те да благословиш президента на тази страна, Росен Плевнелиев, и всички, които участват в правителството, в Народното събрание. Да говориш на сърцата им, за да изпитат това необходимо уважение към Тебе и съблюдаване на Твоята воля. Молим Те за мир по земята, защото Ти си царят на мира. Да, Господи, знаеш на колко места се пролива кръв и ние издигаме молитва за и ходатайство за тези народи, които цари смърт и се пролива кръв, особено кръв на Твоите мъченици, които заради вярата си загиват. Молим Те с думите, които ни научи да казваме. Отче наш, който си на небеса, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Амин.
Драги брати и сестри, на всички вас е известен израза взимане-даване. Сигурно всеки от вас има някакво взимане-даване или някакви подобни взаимоотношения, които може да не са само материални, може да са социални, емоционални, роднински, битови и така нататък. Така отбележим, че в този израз на първо място стои действието взим, а после даване. Това е естествената ни нагласа. Да вземем първо, пък после да видим дали ще можем да дадем нещо. Или ако се налага първо да дадем, трябва да знаем какво ще получим замяна. Апостол Павел развива тази тема. Нека да отбележим, ако искате да откроете си Евангелието на Филипяни 4 глава и на стих 10, на стих 15, 4 глава 15. И там той каза: ни една църква, освен вие, не влезе във връзка с мен за даване и взимане. Той поставя на първо място даването, а после взимането. Именно в този ред той развива много деликатната тема за даването. Тя е деликатна и ние пастирите така трудно проповядваме върху нея, защото си мисли, че по този начин просто си просим парите от църквата. Някои хора се съблазняват наистина, когато слушат подобни проповеди. А всъщност тази тема е част от Божиите наредби и постановления. Ние, софийските пастори, които благодарим на Бога, църквата се грижи за нас достатъчно и не изпитваме такъв проблем. Все пак, когато отиваме в някои от провинциалните ни църкви, се налага да говорим там за даването, защото редица от нашите църкви не издържат или много малко участват в издръжката на местните пастири. Благодарим на Бога, по един или по друг начин нашата църква може да се самоиздържа, да издържа своите служители. Но това не ни позволява да изключим изобщо темата за даването. Защото и тук тя ни се вменява като задължение от Божието Слово, от реда на Божието Слово. И в Стария, и в Новия Завет. И затова аз тази сутрин съм задължен от Божието Слово да ви проповядвам за даване. Ще ви проповядвам най-напред за даването и взимането като израз на загриженост. Даването и взимането в църквата като грижа за благовестителите, за Божиите служители. Апостол Павел каза: аз много се радвам, Господа, че сега най-после направихте да процъфти отново вашата грижа за мен, за което наистина сте се грижили, но не сте имали благоприятна възможност. Апостол Павел е напълно директен, не говори абстрактно, от думите му личи, че се радва, че християните в Филипи мислят конкретно за неговите нужди, като благовестител. А знаем, че този период той е в затвор, което сигурно означава, че има още по-остра нужда от лична финансова подкрепа. От израза най-после личи, че това по някаква причина, че тази помощ се е забавила известно време. Дали защото филипяните не са били достатъчно добре организирани да изпратят на време или наистина имало някакви обективни пречки? Изглежда, че второто е по-верно, защото
Филипяните са имали при сърце грижата за него, но както каза той, не са имали благоприятна възможност. Но дори да вярвам от първото предположение, че те са били мудни да изпратят на Вера помощта, апостол Павел дава пример на всички служители на благовестието и изобщо на всички християни, че трябва да се учим и трябва да сме готови да живеем при всякакви материални обстоятелства, без да изпадаме в тревога и в унини. Трябва да можем да живеем с Божията подкрепа такава, каквато ни се дава. Даването и взимането според принципа всичко мога чрез онзи, който ме укрепва. Защото се научих, казва апостолът, да съм доволен в каквото състояние да се намеря, знае в оскъдност, знае в изобилие да живея, за всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепва. Скъпи приятели, в годините на моето юношество, точно по времето на комунистическия режим, за който някой плачат, че тогава всички имали работа, моя баща остана за известно време без работа. Остана без работа. Това се случи малко след като го назначиха като химик в консервната фабрика в Асеновград, в лабораторията. Но изглежда, че някой партиен деятел беше решил, че е много опасно един евангелист и това възпитаник на Американския университет да бъде в такава лаборатория, да работи в такава лаборатория. И го уволних. И той остана без времето. Позволявам се да казвам тези неща, защото трябва да се прави. Майка ми също беше завършила история в Софийския университет. Пак поради своята евангелска принадлежност не можеше да упражнява каквато и да е официална педагогическа дейност. И така семейството ни изпадна в доста трудно положение. Аз не знам как са се справили моите родители. Но знам, че вкъщи нямаше никаква паника, никакво униние и един мир и дух на бодрост цареше в нашия дом. Защото моите родители уповаваха на Господа, дори в такава ситуация. Живеехме скромно, но никога не останахме главни. Господ се грижеше по своя начин за нуждите на нашето семейство. И моите родители успяха да запазят достоинството си. И не се подадоха да спрят да ходят на църква, да спрят да водят децата си на църква, за да я угодят на някого. Някъде по това време аз прочетах за първи път и запомних този стих. За всичко имам сила, чрез онзи, който ме укрепва. Впрочем, апостолът казва на това място и нещо, което може би угарва на първо четене. Зная и в изобилие да живее. Нека се попитаме, знаем ли как да живеем в изобилие, когато го имаме? Знаем ли как да живеем, когато Бог препълна живота ни с блага? Когато чашата ни прелива? Започваме ли да прехосваме? Да използваме разумно тези блага? Не се ли отдаваме в плен на консуматорския демон, който води нашето общество? Това общество, чиято идеология днес е само пазаруване, пазаруване и пак пазаруване. Не бихме ли спрели за малко да размислим, а на кого в нужда и с какво можем да помогнем? Оказва се, че въпреки работата на апостол Павел като апостол на Евангелието и основател на църкви, по това време никой освен тази църква в Филипи не се досеща да му помогне.
ако отворите второ послание към коринтяните, там ще видите как той доста дипломатично прилага една доста такава изтънчена дипломация, за да ги подсети, че и те трябва да помогнат, както са му помогнали македонците. Има предвид филипяните. Някой би ли обвинил апостол Павел в алчност? Ясно е, че той тъгува, като вижда, че множеството от местни църкви са слепи за чуждата нужда. А по този начин се лишават от един много съществен резултат на даването. Даването и взимането като плод, който се умножава. Не, че искам подаръка, казва апостолът, но искам плода, който се умножава за ваша сметка. С това апостолът предизвиква християните от Филипи да гледат на даването като плод. Можем да кажем уверено, като плод на духа. Защото даването и взимането и подкрепата на служителите се проявява на практика някои от тези забележителни действия на духа, любов, радост, мир, милосърдие, верност. От подкрепата, която филипяните дават на апостола, а той взима, той вижда доказателство на тяхното новорождение. Доказателство на тяхното желание за освещение. В това многократно показано взаимодействие на даване и взимане, той вижда отражение на завета на Бога със своя народ. Без да се сключва официално договор за спонсориране, филипяните го подпомагат, като му остават верни. Макар че е далеч от тях, макар че има и други църкви, може би, по-богати и по-близо до мястото, където е настанен, затворен, арестуван и затворен. Често се задава въпросът, добре, но колко да дава? В устава и доктриналните позиции на нашите църкви е записано, че елементите на общото поклонение в местната църква са възхвала, проповядване на словото, отслужване на тайнствата и даване на принос. Не е казано колко. Те са част от елементите на общото поклонение, което отдаваме на Господ. Ние считаме, че има органична връзка между Стария и Новия Завет и че това, което ни е предадено в Стария, се потвърждава в по-съвършена форма, по-съвършен дух в Новия. Да, в Стария Завет е записано ясно. Непременно да даваш десета част от всичките си произведения. Десята. Десята като приходите ни остава като добър ориентир за решенията, колко да даваме, за да участваме в поклонението на нашия Бог. Във второто послание към коринтяните апостол Павел посочва една по-съвършена норма. Всеки да дава според както е решил сърцето си, без да се скъпи и не по принуждение. Защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. И точно тогава той им посочва като пример не друг, а църквите в Македония, т.е. църквата в Филипи. И казва свидетелство, че те дадоха доброволно, според силата си, даже повече от силата си, но първо предадоха себе си на Господа. Това означава, че даването на материални и финансови средства за Божието дело има стойност пред Бога само, ако първо сме предали сърцето си.
тогава наистина нашето даване се изпълва със съдържание като плод на Святия Дух. Павел оценява приносът на филипяните в даването в полза на благовестието и не пропуска да изрази своята убеденост, че на тях предстои и да вземат. На тях предстои да се облагодетелстват от Божиите обещания към тези, които участват в служението на светиите. Божиите обещания към даващите и взимащите процеса на благовестие. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство. Слава Христос Исус! Преди известно време един мал брат проповедник, който страдаше, че не може да осигури материално семейството си, ме обвини, че аз преди 10 години, като негов преподавател, съм обещал, че няма да има никакви финансови затруднения, когато се посвети на работа на благовестието. Аз се замислих, смутих се и се замислих дали не съм казал нещо подобно нещо, защото това наистина не е съвсем верно. Божиите служители в България изпитват финансови затруднения. Сигурно съм го казал въз основа на Божиите обещания в Словото, но и въз основа на личния ми опит. Защото дори и аз съм имал затруднение. Господ се е намесвал и решавал тези проблеми, които временно са възникнали. Добре е да се знае всички, че служителите на Словото в нашата страна подлагат на сериозен риск семействата си, когато се посвещават на това служение. Защото повечето от тях имат и светска квалификация, и професия, с която могат да печелят много повече. Но наблюденията показват, че Бог снабдява по свой начин нуждите на своите служители. Разбира се, има няколко клеветници, които говорят, че пастирите се къпят в пари. Това е лъжа. Верно и друго, че не само пастирите, но и всички, които уповават на Господа, живеят по-добре от тези, които не уповават на Господа за своите материални нужди. Служителите на благовестието и всички, които участват в процеса на благовестието, т.е. всички вярващи, посветени вярващи, нито имат повече, нито имат по-малко, нито са останали гладни и нестоплени за дълго време. Затова е писано: млад бях, ето устарях, но не съм видял праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. И именно тук е ролята на членовете на църквата. Ние всички сме участници и сме отговорни за изпълнението на Божиите обещания. Да, има такива Божи обещания, но ние, които сме в завет с Господа, на нас ни е поверено да изпълним поне част от тези Божи обещания. Да бдим за това дали някой член на църквата, първо някой член на църквата, не е изпаднал в крайна нужда. Да помогнем с конкретна помощ. Освен това, казваме, че праведният чрез вяра има Святия Дух. Святия Дух ни учи на мъдрост, която трябва да се вслушваме. Ние трябва да се вслушваме в гласа на Святия Дух, как да управляваме скромните макар средства, които имаме, за да не изпаднем в крайна мизерия. Трябва да се обучаваме с помощта на Словото. И защо не? С помощта на християни специалисти как да разпределяме разумно средствата си. И аз веднага искам да кажа, ако някой се интересува и биха искали
да потърсим такива специалисти, християни, но тази тема може да намерим и може да организираме семинар. Между прочим, брат Райчо е един такъв специалист. Да не влагаме средствата си в измамни схеми и пирамиди за бърза печалба. Да не се обвързваме с работа и дейности, които са явно престъпни. Да учим децата и внуците си да бъдат отговорни в разходите си, а не да разчитат на майчината и бабина мекушавост, за да задоволяваме тяхните капризи. Разбира се, за съжаление има млади семейства, които разчитат на пенсиите на родителите си, защото нямат работа. И това вече пък е друг тежен проблем, който сме унаследили от дългите години на безбожно и мафиотизирано управление у нас, за което сме мълчали. Да пресмятаме добре възможностите си, ако теплим заедно. Да не ставаме поръчители, както ни съветва словото, освен ако можем като честни гаранти пред кредиторите и наистина имаме средства да покрием дълга, ако неговият ползвател изпадне в невъзможност да го плати или просто изчезне. Не бъде от тези, които стават поръчители за дългове, ако нямаш какво да платиш, говори автора на Притчи, 22 глава, 26 стих. Това, което би трябвало да отнесем края на това богослужение, когато излезем от това събрание, разбирането, че ние като вярващи участваме в една общност, която ни е подарена за обща полза. Ползваме се от общата връзка на любов, в която едновременно даваме и взимаме средства за изграждането на Божието царство. Нека нашето даване да бъде с радост, че участваме в това дело. Нека нашето взимане да бъде с благодарност и със съзнание за отговорност и правилното му вложение и разходване. Нека преумножаваме плодовете на даването и на взимането в съкровищата на Божията благодат. Амин. Свято Боже, благодарим Ти за Твоята грижа към нас и за Твоите съвети, за това как да живеем разумно, като членове на Твоята църква, като тези, които подготвят Твоето царство на себе. Благослови ни заради името си. Амин.
наистина браването е една сериозна тема. Моето мнение е, че човек не трябва да дава емоционално, защото може би е чул проповед за това или защото е времето за даване и виж всички ще го видят как той не дава и той трябва да направи нещо. Даването също става, не става в 11 часа в неделя. Даването става в момента, в който ние получим нашите доходи, дали е заплата, пенсия или други доходи, които имаме. Когато ние сме вкъщи с листи моли в ръка и можем да наистина да се направим добре, правилно разчета на финансите. И тогава да решиме колко искаме да даваме на нашия Господ. Какъв процент от дохода си или каква сума. Това би ни предпазило от емоционални действия или решения, които взимаме. Друго нещо, което си мисля за относно даването е, че всъщност всичко, което имаме ние, то е на Бога. И чрез даването ние всъщност показваме на Бог, ето Господи, всичко това е Твое. Ние признаваме Неговата власт. Не само на душите ни, но и на това, което имаме. И това, което така ми дойде на ума е, когато израелтяните влизат в обетованата земя, земята, която има обещана, Моисей ги предупреждава. Моисей казва, вие сега ще ядете от лоза, които не сте, от лози, които не сте насадили и ще се ползвате от земя, която тя просто ви е подарена. И той ги предупреждава така, и да не би да кажеш в сърцето си, моята мощ и силата на моята ръка ми спечелиха това богатство. А да помниш Господа, твоя Бог, че Той е, който ти дава сили да придобиваш богатство, за да утвърди завета си, за който се заклена бащите ти, както е и днес. Господ е този, който ни дава сили да придобиваме богатство. Той ни дава сила въобще и да дишаме, и да действаме, и каквото и да е. Без Него не можем един лев да изкараме. И наистина това е нашата почет, когато даваме към нашия Бог. Нека на Бог да бъде славата. Следват съобщения в този дух на даване. В четвъртък, 5 март, ще има помощи, ще се раздават хранителни пакети в 13:30. Тук в църквата. Духовният съвет ще се събира на... Има заседание на 9 март. Понеделник. В книжарницата има българска духовна манна и двуседмична и двумесечна духовна манна. Може да си закупите. И сега следват редовните съобщения, които са в неделя от 10 часа се събираме тук за богослужение. Също така от 18 часа пак в неделя. В сряда има молитвени събрания. Те са от 18 часа. В вторник има младежки събирания, които са от 19 часа. И в сряда има женско събиране от 16:30. Още две съобщения. Всяка година, първи петък на месец март, сестри от няколко църкви организират, разбира се, те са в една организация на Световен молитвен ден. И тази година Националният комитет на Световния молитвен ден ви кани да присъствате на Световната молитва, която тази година е подготвена от жените на Бахамите, на Бахамските острови. Темата е, Исус им каза, знаете ли, ви направи. И тази молитвена среща ще се състои на 6 март, петък, на това място тук в нашата църква, тази година ще е в нашата църква, от 6 часа. Всички, които биха искали да дойдат, са добре дошли. Петък, 6 март, от 6 часа. И също така, ми се напомня, че настоятелството на църквата препоръчва и даже моли, и даже
по-настоятелно моли. Тези, които идвате с коли, да намирате място да паркирате извън двора, за да може да освободи двора, да може да общуваме по-свободно, а не да бъде задръстен от коли и да не може да се види. По време на следващата песен ще бъдат събрани вълните дарения за Божието дело. Песента е на милостивия Исус, какво да принеса, от евангелските песнарки, 289-та песен. Народа ни и Христовата църква по целия свят. Амин. Амин.